Здравейте хора, аз съм Мартин Радиус 354 2.0. Това е scoregames.com. Това е неговия новия проект на Five Nights at Freddy's Sister Location и най-накрая го видях на ето я сестрата. Аз знаех, че тя ще е робот. Държи микрофон. Start location. Everyone, please stay in your seats. И иначе стария проект имаше едни такива чертички. Не пише с Start location и най-накрая излезе. Добре, изчаквайте още видеоклипове. Но ако искате да видите, после ще ви покажа още няколко тизъри. Чао!